Безспорно, най-впечатляващата функция е Slide and Hide. Това е прибиращата се врата на фурните Неф. В нашата експозиция сме представили тази фурна Неф, градена в колона. И няма нужда да обясняваме и да убеждаваме клиентите си в удобството, защото то е очевидно. В момента, в който отворим вратата, и най-задържаните клиенти винаги реагират много позитивно. Когато в кухнята има остров и на него изнесено готвенето, винаги сложността идва от това как да решиш отвеждането на парата от ястията и миризмите. И тук на помощ идва аспираторът на Неф, който е монтиран в полото. Изкачащото му стъкло насочва абсорбацията на парите към филтрите. Те пък имат сигнализация и когато е време да бъдат почистени, тя се активира и много лесно се свалят.